Мъдрата охлювка София и нейното ново другарче Ели пълзяха бавно, но уверено към градчето Витлеем. Там, където щеше да се роди Спасителят на света и щеше да изгрее нова звезда, която да оповести неговото раждане. Един ден пред тях застана вълк. Ау! Изръмжа той. Не се ли страхувате от мен? Не, отговори София. Защо трябва да се страхуваме? Защото, каза вълкът, съм зъл, ядосан и лош. Кой каза това? Попита охлювчето Ели. Хората, отговори вълкът. Защо хората казват това? Попита София. Защото им ям овцете, отговори вълкът. Защо са им на хората овцете? Полюбопитства Ели. За да ги изядат сами, отвърна вълкът. Те правят същото, каквото и аз, а мен наричат зъл. А ти, попита София, някога грижил ли си се за овцете? Не съм, отвърна вълкът. Ти някога носил ли си им храна и вода? Попита Ели. Не съм, отговори вълкът. Продължи София, някога пазил ли си ги от диви зверове, които искат да им навредят? Не съм, отговори вълкът. Тогава, попита Ели, защо преди малко каза, че постъпваш с овцете по същия начин, по който и хората? Вие, заекна вълкът, какво искате да кажете? Че съм зъл? Това ти го каза мъдрата охлювка София. А ти знаеш ли как злото влезе в света? Не, отговори вълкът, но мисля, че ти май знаеш нещо по въпроса. Да, така е, отвърна София. Злото влезе в света, когато първите хора, които Бог създаде, Адам и Ева, послушаха змията, разбунтуваха се срещу Бог и отказаха да го слушат. Тогава, попита вълкът, защо злото не си остана при Адам и Ева? Защото, отговори охлювчето Ели, то премина в техните потомци. Нали си чувал поговорката? Какъвто бащата, такъв и сина. Виждам, каза вълкът, че вие май знаете много по въпроса. Можете ли да ми разкажете нещо повече? Да, с удоволствие, каза София. След като Адам и Ева бяха изгонени от Едемската градина, на тях им се родиха две момчета – Каин и Авел. Каин се грижеше за градината. Съдеше зеленчуци, плевеше, копаеше и накрая събираше реколтата. А Авел се грижеше за стадото с овце. Един ден Каин реши да поднесе подарък на Бог от нещата, които беше произвел. Авел също реши да направи подарък на Бога. Каин поднесе от зеленчуците, които беше произвел.
Авел даде на Бог най-хубавото агънце от стадото. Бог погледна благосклонно към подаръка, който беше приготвил Авел, но не по същия начин погледна към подаръка на Каин. Каин много се огорчи и Бог му каза: Каин, защо си се ядосал? Ако правиш добри неща, те няма ли да бъдат приети и зачетени? Бог искаше да му каже, че нещо не беше наред и че той трябваше да се поправи. Каин избра да е ядосан. И един ден, когато двете момчета бяха в гората, Каин уби брат си. След което Бог го попита: Каин, къде е брат ти? Не зная, отговори Каин. Но Бог знаеше какво се беше случило. Адам и Ева също бяха много тъжни. Бог им обеща, че ще им даде друг син, наместо Авел, който да бъде също така добър. Чакай, прекъсна вълкът София. А как може злото да се махне от света? Никой човек не може да направи нищо по въпроса, отговори София. Точно за това Бог измисли план. Реши да изпрати своя собствен син, за да спаси хората. Точно за това и ние пътуваме към Витлеем, за да не пропуснем неговото раждане. Така ли? Каза вълкът. А може ли и аз да дойда с вас? Разбира се, каза София, но ние сме малки охлювчета и вървим много бавно. А ти имаш здрави крака и можеш много бързо да тичаш. Затова ти върви със своето темпо, а ние ще вървим както можем. И така, всеки както можеше продължи пътя към Витлеем.